Здравейте хора, ние сме най-добрите заснематели на клипове. Иван Николаев Нерев и не умрявам, който е зад камерата. Коста. И днес ще снимаме на Wolfenstein, втората мисия. Ето го този курвар. Така. Сега, къде се лише? Не трябва да измърв. Къде се лише? Майко, стрелкичките малките натискай. Не натискаш където трябва. Мога да го... Да, разбрахме. Сега ли ще го сложим? Ако можем. Ануки. Кое? Това. Не се сещаш кое? Заглушителя? Да. Да. Ти няма да влезеш. То се бъгна вън. То на къде беше? Чакай, да беше. Той беше в мазето. Не. На къде бе? Тука. Оня свършите къде беше? На съдето тук свършите. Не на тука. Не, това е шкафа, нищо няма. Просто на стълбата. Не на стълбата. А къде е този? Тос ли е? Не. Не гледаш ли компаса по дяволите? Тос? Да. MP40. Нищо. Опа. Нещо? Къде е 8? Чакай си го заредиме накрая. Той е фул. Кар 9-8 трябва да си го... Чакай, я ви нещо накара. Да го фулме. Чакай! Дай това горното. Това. Не, под него. Над слайсъра. Ето. Да, това също мога да направиш. Ще вгрем така кара. Искаш ли това направя? Не може. Не, това не сега може. да го направим на фул. Това какво е? Гранати. Ние си имаме 3. Тъмто гейм. Сега да излизаме към стълбишката. Където тук се мотах 2 часа и половина, докато той ми обясни на къде трябва да хода. Нали, Нуки? Помниш? Той е боятичка. Чакай, ма, курва. Аз ли съм бана? There is no time to waste. Follow me. Let's go, Agent Paskowitz. Caroline is waiting for you. Сега тук да се сейвнем. Сега път трябва да ходим до Керолайн Бекър. Трябва да ходим сега в мазето. Аз спочихам аз. На кой? Колко минути станаха? Колко минути станаха? 4. Не знам. Аз дори не гледах в мене. Виж къде е. Този дори не ме гледа. Виждаш ли ме? Той не могат да си видят тялото. Нямам сянка. Вижте, нямам сянка. Аз нямам сянка. Аз съм дух. Имам дух. Ще мислите. Имам дух. Айде нагоре, сега аз трябва да се... Meet your driver. Ще покажа къде има злато.
Тук е някакъв. Не в къщата. The fuck? Къде беше тук? Ти не помниш ли ти си в кухнята са тука? Не е тука, бе. Само. Ена там. Брато. Ето е турбата. Не е на тука. А не, всъщност на тука беше. Кой ме... Нещо ме буташе. Пък той за да не казва за какво. Като сложим снайпера, ще стане газ силното. Нацист! Факт нази. Как ще фалвам, бе? Знаеш колко опасно са. Избери с някаква по-близка мишена. Брато, трябва ни по-хубава камера. Този да ли умря? Имаш патронки за кар. Ти за мен да върна. Контрастни един. Тук идиш. Тук може да наците, бе. Fuck you, пусната. Крака. Как ни трябва стрипър клип? Ние си имаме. Не, нямаме. Преди имахме, докато ти не каза да започне нова игра. Нищо. Пак ще сложим. То пък ще се събираме. Няма директно да ги харчим. Тук ще излезнат въшкики. Чакай. Турба. Да. Я се обърни на там. Не на тука. Локва. Не, май ми се видя нещо вдясно. Тук... Не тука. Надясно. Шахта. Падна тук. Какво да ни се скана сме влизали тук? Чакай, имаше врата, видя ли я? Не. Сигурно води към Black Market. Не телефон. Canary. Чакай, искам и... То само как го биваме. Това нацистска къща! Къде? Връщам тия, заповядай. Ти си до тия. Не я върна, ти метна своя. Ти, бе. То убит. Тук трябваше да има някой. Да, ти. Факъл нацист. Хубав изстрел. Къде си? 9 минути. Тик-так, тик-так, тик-так. Аренда! Тук. Тук ако разчистиме къщата... Брато, като разчистиме всичките, вътре ще намерим злато. Брато, знаеш, че горе има злато. Вътре горе има злато. Горе има злато на втория етаж. Е тука. Шит. Ей, купеле. Какво е дак? Чакайте да ме гранат. Искаме такова. Вътре. Не, имаме пълни патрони. Е тука. Unlocking safe. Вътре има килче злато. Казах ти.
Тук дали мога ги килвам? Не. Съмнявам се. Взимай кара. Супер, имаме патрони на макс. Я? Тук има ли нещо? Не, пас. Аре да си ходим. Какво е това? МП4 само. 41. МП4 само казах. Малко. Не, това се тръгна. Не си тръгна. Копрале. Така става само с купил да се стане. Тръгна ли? Аре към Диксайд. Ще спираш ли или? So you want to go to the dig site? Ще спираш ли клипа или? Това беше всичко за втора мисия на Wolfenstein. Чао! Довиждане.